Още преди изборите казах, че единственото добро е експертно, широко правителство, ако не стане между първите две партии. Мария Габриел и Денко водят преговори. Мисля, че са много близко до взимане на решение. Но все пак, докато всичко не договорят, нищо не е договорено. Експерти ли е предложили листата? Не. Партията на промяната искат сами да си носят отговорност с включително и политически лица. Ние с Да България отговаряме на техните искания.